Точката беше разгледана в извънреден порядък, затова ще ви помоля малко повече детайли. Ще се постарая, господин председател, благодаря. Колеги, става за този пункта в квартал генерал Николаев. Знаете, че преди две заседания или преди едно заседание гласувахме същата тази точка, но това идеята беше чрез конкурс да се постави ВПС за този пункт. Оказва се, че на конкурса се явява само единствено български спортен тотализатор и конкурс не може да се проведе. Поради тази причина в момента господин кмета е вкарал една докладна записка, с която решаваме да организираме търг за поставяне на ВПС за тото пункт. Надяваме се така да се случат нещата. Ако не бъде върнато решението от областна администрация, добре, ако го върнат, тогава ще мислим вариант. Вариантът е изменение на нашата наредба, тъй като наистина в конкурса не се допускат по-малко от двама участници. Може би наистина трябва да се замислим, ако един ден да направим изменение, така че и един участник да има да се проведе конкурс. Това е причината да бъде проведен конкурс реално. Някакви въпроси? Да, не, там има социални, мисля, че услуги. В почтата мисля, че имаш включени социални услуги. Еми, предполагам, че ще да. Ако сте съгласни още на следващото заседание, бихме могли да изменим наредбата в тази насока, да, дори да бъде един участник в конкурса, да има... Да бъде, защото по този начин се подварят конкурси и правим само излишни разходи на администрацията. Госпожа Джатова. Благодаря. Ще очакваме предложението. Ако няма други мнения, да преминем към гласуване. Аз съм за. Борис Стойков. Да. Мария Александрова. Да. Мария Гиева. Да. Йосиф Ячев. Да. Георги Пачов. Да. Божидар Замяцки. Да. Виктор Узунов. Да. Петър Романов. Да. Младен Кьолов. Нина Недева. Да. Петър Антонов. Йовко Патазов, да. Веля Талачева, да. Лалка Николова, Йордан Неделчев, да. Атанас Димитров, да. Мария Джатова, Мария Джатова, да. Тошо Бъмбин, да. И Тинка Загорчева, с 20 гласа за, 0 против и 0 въздържал се. Предложението се приема. Следващата точка от дневния ред е точка 21, а именно докладна записка с входящ номер 427 от 16 юли 2012 година от Иван Антонов относно отдаване под найем на терен от 10 квадратни метра по член 56 от Закона за устройство на територията за поставяне на ВПС, находящ се в уличното пространство между осови точки 210 и 211 в квартал 68 по плана на село Белозем. Отново в извънреден порядък, господин Ячев, какво е вашето становище? Господин председател, едно лирично отклонение, това са ми най-любимите отклонения, ВПС в село Белозем. Поставяне. Становището на комисията е и предлагам на Общински съвет Раковски да бъде одобрено поставянето, отдаването по най-на терен за поставяне на ВПС при условие, че се заеме не повече от 1 метър от тротуара. Имало споразумение, доколкото разбрах, между хората, които искат поставянето на това ВПС и районната потребителна кооперация, тя да даде част от нейния имот. Така че това е условието, което предлагаме ние. Благодаря. Какво е становището на кмета на кметство Белозем, господин Тачев? Аз сега се получавам това нещо, за да тези хора, които са нови родители, са дошли да разговарят. Някои, които съм задал, че не сега имам нещо, което е извинявай. Да. Тоест нямате мнение в момента?
Аз това, което не може да бъде включена точката в нея ред е... Да. Добре. Принципно този въпрос сме го коментирали много често. Знаете, че кабелите на EVN са почти навсякъде и те не биха... Не би следвало да бъдат пречка за поставяне на ВПС, тъй като има форма, по която биха могли да бъдат избегнати аварии или евентуално тяхното отремонтиране, ако се случи. Това, което наложи вкарването спешно на тази точка, е това, че доколкото имаме информация, хората искат да поставят някакъв павилион. Това е свързано, знаете, с срокове. Срока за влизане на сила на решението, после за срок за обявяване на търга е евентуално, след което влизане на сила на търга, това нещо ще отнеме около 2-3 месеца и влизаме вече в зимния период. По молба на хората, които са пуснали молбата, само да си спомня името как беше, госпожа Ирина Михайлова, да, Стамбулиска, извинявайте. Това е единствената презумпция, за да се вкара на това заседание. Сега... Добре, госпожа Александрова, вашето становище какво е в случая? За поставянето на ВПС, което ще заеме само един метър. Значи на по-предното заседание беше оттеглена тази точка. От двете зли ние Белозем избира по-малката. Това е улицата, на която е възможно да бъдат разположени. Знам, че е неудачно тротуара изцяло да бъде зет. С така наложените промени и оговорката, която е с наркоп, надявам се да се оправи страната в тази посока и с ръководството на наркоп. Мисля, че това е едно разумно решение и мястото на ВПС-та за поставяне точно там. Като обособяване на вид търговска улица, доколкото е възможно. Благодаря, госпожа Николова, вашето становище. Такова решение не сме вземали. Да. Добре. И не съм убедена дали ще бъде взето. Така, госпожа Джатова. Просто не разбирам защо се е наложило да го променим и сега, за да го гледаме. Какво значи един метър от тротуара? Един метър, но на каква ширина? Колко? 10 метър на един, така ли? Там има други... как се казват, не времени преместваеми. Сергий, там има две Сергии, къде ще се сложат? Нямам нищо против, момичето наистина има нужда, но просто не можем да го караме толкова скоростно. Трябваше да го обсъдим. Със сигурност няма да бъде 10 на 1, това е ясно, але няма такова съоръжение 10 на 1. Това, което моята информация, значи лицето принципно е без значение. Въпросът е тротуара да не бъде зает изцяло. Това беше презумпцията на левия път да бъде отменена точката, да не бъде разглеждана. В случая, след като тротуара не се взема изцяло, спазени са условията, че ще има един метър тротуар на площ, все пак, ако се случи някаква авария или се наложи някой да стъпи на тротуара, ще има къде да стъпи. Не виждаме проблем, но ако наистина искате да отложим, за мен не е проблем. Въпросът е, че човека ще се забави с още един месец от запоставянето. Да, съгласен съм. Значи моята информация е, че има такова решение, очевидно няма такова решение, значи има някъде скъсване на наркоп. Аз така чух. Не съм виждал решение. В такъв случай, ако искате да отменим наистина точката, да оставим за следващото заседание, да се направите вашето вътрешно. Това е въпросът. Ако не са осигурени следващите квадрати, няма смисъл. Добре, в такъв случай да оттеглим точката. На договор с наркоп, примерно. Или на решение на наркоп. Който е съгласен точката да бъде оттеглена, моля да гласува. Против? Няма. Двама, извинявайте. Въздържали се? Аз съм
Да, господин Тачев. Да, благодаря, че не е това решение, защото крайно време всеки да се усети, че в крайна краща аз не искам да кажа, че сме големи, какви сме приважени, какви сме да но тя да ми произведе да се приговоря да е между нас. И ние да се проводим на тези две дни. Извън протокола, господин Тачев, кореспонденцията беше такава. Следващата точка от дневния ред, точка последна, е точка питания. В деловодството на Общински съвет няма входирани писмени питания. Нямам информация да има входирани такива и в Общинска администрация. Кмета казва, че няма. Има ли устни питания към кмета? Господин Патазов, колеги, моля за тишина. Колеги, моето питане ще бъде свързано основно с старта, началото и краят на проекта за така наречената образователна инфраструктура. Очевидно е, че така както го бяхме намислили, план А, да го наречем условно, върви към провал. Моят въпрос е, какъв е план Б? Детските градини в момента може би една или две работят от всички в цялата община. Училищата са на етап, може би краят на учебната година, а ни предстои след 10 дена да влезем в новата учебна година. Съжалявам много, че стана така, но по един или друг начин допуснахме и ни хора, незнайно откъде, от Бургас, от Чумен, от Варна, от Дупница, от не знам къде, дойдоха тук, наместиха се при нас и се разпореждат, буквално се разпореждат с нашата собственост, а за това сме авторизирани само ние. Това правете, онова правете, другото ви ще го платите, третото ни ще го платим, ама не знаем кога. Изобщо сме в такава каша в момента, че силно се притеснявам аз, както лагам и останалите, че можем да стартираме нормално учебната година, да не говоря за детските градини, които вчера разговарях с една домакинка, вижда го някъде към 1 декември. Дано да е грешно това, което тя ме информирала. И продължавам нататък с въпросите си. Аз прегледах договорът за обществена поръчка, с който сме възложили на тази фирма, Фантом бих я нарекал, не знам откъде дойде, да изпълни нашите строително-монтажни работи и смятам, че имало основание ние да прекратим договорът много по-рано, отколкото да чакаме тази сакрална дата 4 септември, когато той изтича и ние ще налагаме санкции. И какви санкции ще налагаме? Максимум 15% от несвършената работа. И отново ще влезем в някакви безкрайни спорове, кое е свършено, кое е несвършено. Дори да приемем, че несвършената работа по някакъв начин можем да я измерим, да я оценим, то 15% може би, ако не греша, до сега сме платили 2 милиона, значи към 3 милиона остава несвършената работа. Са 300-400 хиляди лева. Тези пари няма да дойдат при нас, пък дори да дойдат при нас, файдата от тях е никаква. Защото ние, нашите обекти, децата нашите, където трябва да влязат в момента, са в неогледно състояние. Може би единствено нашето училище е що годе такава вред, тъй като сме минали по този сред 5-6 години преди той, но за сметка на това пък отрязахме отоплителната инсталация и не знам в следващите 2 месеца кога, за колко време и как ще бъде монтирана тази система. Това са ми въпросите, господин председател, към кмета. Аз предполагам, че въпросите са към господин кмета, така че давам думата на господин Антонов. Благодаря, господин председател. Господин Патазов,
Относно план Б, аз вече не знам дали е Б, може и да е З.